В моето първо видео за този канал аз ще ви кажа, че съм голям футболен фен. В следващото видео ще ви разкажа моите любими отбори, за точно горе-долу като подкаст за мен. Но в днешното видео точно така ще направим, ще разгледаме абсолютно всички носители на златната обувка от 1996 до 2024 година. Ще ви да абонирайте за канала, оставайте лайк на това видео и нека да започваме с първият носител на златната обувка. Той е R9, хора. Роналдо феномен от Бразилия с 34 попадения е феномена. В сезон 2097 и 1998 победителят е Никос Махлас, който е Витес Гърция. Това са клубът му е Витес, страната е Гърция и той 34 попадения. В 98-99 година Марио Жардел получава златната обувка, 36 попадения. Вау! Нов рекорд за златната обувка след R9 и Никос Махлас. Но той играе за Порто, Португалия. Но следващите години виждам големи звезди на футбола. Нека започваме с 1999 и 2000 година, където я печели Кевин Филипс от Съндърланд, Англия, 30 попадения, най-много. Но почетох, че Кевин Филипс не е по-малко, че той да има 30 попадения за златна обувка. Вторият не знам кой е, но е с 27 попадения. В 2000-2001 е Хендрик Ларсон, легендата на Швеция, Селтик Швеция. 35 попадения има Ларсон. Според мен това е много попадения. В 2001 и 2002 печели Хенрик Ларсон, оказахме. И вече за 2001-2002 отново Марио Жардел печели за втори път златната обувка, като виждаме 42 попадения. Това е вече голямо. За Спортинг Лисабон, Португалия. Следващия е Рой Макай с отборите на Депортиво Ла Коруня и Холандия с 29 попадения. 2003-2004 напълно заслужено Тиери Анри печели златната обувка, разбира се, Арсенал Франция. Арсенал печели тогава лигата и Тиери Анри избука с 30 гола. Следващата година отново е Тиери Анри, но там Арсенал не стават шампиони, май Челси са шампиони, но пак Арсенал Франция. 25 гола за Тиери Анри, но тук и Диего Форлан има златна обувка, защото с Тиери има 25 гола заедно с 25 Виреал Уругвай за Диего Форлан. За 2005-2006 печели Лука Тони, Фиорентина, Италия. Легенда според мен на Фиорентина, 31 попадения. И след това започва човекът, който е най-добрият играч за Рома, Франческо Точи, с златна обувка за 26 попадения, Рома, Италия. И следващата година виждаме един от великан Кристиано
Роналдо печели златната обувка с 31 попадения, напълно заслужено. Шампионска лига, Шампионска лига, Премиер лиг, Манчестър Юнайтед, извинете, Португалия, и в 2008-2009 Диего Форман, дето играе за Атлетико Мадрид и Уругвай, 32 попадения, и след това вече само великани печелят. Лионел Меси, Барселона, Аржентина, първата златна обувка за Меси, 34 гола. Следващата е Криси Роналдо с 40 попадения, Реал Мадрид, вече Португалия. И Меси следващата година просто е нереален. Барса, Аржентина, 50 гола за лигата Меси. Това е рекорда за една лига. Следващата година пак е Меси. Вече той е с рекорд. Да, с рекорд е 46 попадения. Барса, Аржентина. 13-14 Роналдо я взима заедно с Луис Суарес, защото и двамата си споделят 31 попадения за лига. Да. Но просто Роналдо взима така Луис Суарес. Роналдо е с най-много така първо място в лигата, защото има повече асистенции от Луис Суарес, но Реал Мадрид, Португалия и Ливърпул, Уругвай за Суарес. Но Суарес е в Ливърпул. Мислех, че е в Барса, но другата година е в Барса и той 31. Ето го, Роналдо вече е с рекорда. 4, Меси е с 3, но Меси ще избухне, както знаете, 6 има. Роналдо за Реал Мадрид, Португалия 48, за малко да минем рекорда на Меси за 14-15 година. На 15-16 печели пак Луис Суарес. Този път е в Барса и е в Уругвай от 40 попадения. Следващата година е Лионел Меси, изравнява Роналдо, Барса, Аржентина, 37 попадения. Следващата година 17-18 пак Меси, вече той е с рекорда, играе за Барселона и Аржентина, 34 попадения. В 18-19 година пак я печели Меси, това е рекорд вече. Май, ако не се бъркам, да, това е 6-та. Барса и Аржентина за 36 попадения. Следващия сезон Чиро Имобиле, един от моите любими футболисти въобще. Лацио Италия, 36 попадения. И в 2020-2021 ето вече Робърт Левандовски с 41 попадения за Байер Мюнхен и Полша. Следващата година отново е Робърт Левандовски, изравнява рекордът на Луис Суарес, 2 разбира се. С 35 попадения Байер Мюнхен, Полша, и следващите 2 години златната обувка я печели Ерлинг Холанд. Ето го и машинката Ерлинг Холанд за 2022-2023. Манчестър Сити, Норвегия, 36 попадения. И в следващата година, когато за Хари Кейн е много важно, защото е първият си трофей. Не такъв трофей, а индивидуална града, например, просто както броим, който е спечелил. Абсолютно всичко. И златни топки и трофеи. Това е първото отличие. Ето го за Хари Кейн. 36 Байер Мюнхен и Англия. И да, това са вече хората, футболистите с. На първо място би трябвало да е Лионел Меси, на второ Кристиано Роналдо. И вече на трето място са много. Тиерри Анри, Диего Форлан. Да, не се бъркам, да, Диего Форлан, Луис Суарес, Робърт Левандовски. И с едно са феномена Роналдо,
Никос Махлас. Не, извинете, с 2 също е Марио Жардел, извинете. И сега с 1 е Роналдо Фенуно, Никос Махлас. Последните, нали? Кевин Филипс, Хендрик Ларсон, Рой Макай, Лука Тоти, Франческо Тоти. И да, като цяло това са, след това е Чиро Имобиле, Ерлинг Холанд и Хари Кейн. И дано ви е харесало моето първо видео за този канал. В следващото видео очаквайте моя подкаст. Ще казвам от държавите, които имам любими отбори, топ 10 любими футболисти, отбори, любим футболист. И да, абонирайте се за канала, ставайте лайк и до другият ден. Чао, чао!